Точно преди 5 години си спомням, имахме поредица вече от успехи в бизнеса, някои от успехите бяха световно признати. От 2004 година също така ходихме на семинари за личностно развитие, винаги сме работили върху себе си, но имаше един момент, в който Ирина каза: нека да направим и това нещо в работата. И тогава се едно цялото ми тяло каза: не. Защо? Защото усетих, че от една страна всичко е работа и цялото ни взаимоотношение се беше превърнало да си говорим само за работа. Като едни прекрасни съквартиранти. От друга страна, усетих, че има успехи, обаче нещо наистина липсва. Също така, ходейки на много семинари, имахме много знание, много преживяно, обаче всичко като че ли беше на парче. От друга страна, имахме цели, имахме амбиции, обаче твърдо усетих, че по настоящия начин нито тялото, нито взаимоотношението, нито семейството, нито здравето няма да издържи. Беше ясно, че някъде по пътя ще катастрофираме. И тогава някакси си казахме, нещо трябва да направим, обаче да го подхванем цялостно. И в този момент излезе възможността да разберем как да подхванем всичките 12 сфери на живота. 12. Оказа се примерно, че личностното развитие е само една от тези 12. Работата е само една от тези 12. А те са цели 12 сфери на живота. И аз си казах: вау, това е невероятно. Видях как да го направя това нещо и го подхванахме здраво. За да ускорим целият процес, използвахме целият наш капацитет също така от 2006 година, който сме изграждали, където сме инвестирали над 500 000 лева в знания на 3 континента и множество иновации в това да подкрепяме управители да превръщат тяхната визия в реални устойчиви резултати. Обаче си казахме как този капацитет да го прехвърлим към всичките 12 сфери на живота. Защото е много дразнещо да постигаш резултати поне за нас беше много дразнещо да постигаме резултати в работата, но всъщност ние нямахме усещане за такава цялостност, за такава подредба в целия си живот, нали, не само в работата. И тогава видяхме как може да подхванем цялостно, обаче с лекота и трайно, стъпка по стъпка, тези 12 сфери на живот. И това, което започна да се променя, е да се увеличава енергията ни, да се увеличава радостта ни, да се увеличава въобще качеството ни на живот. И в момента се чувстваме по-свързани от всякога помежду си, с децата си и видяхме, че живота може да бъде едно много красиво приключение. И без работата да закъса, напротив, имайки повече енергия, десетократно повече енергия, в момента правим неща с много по-голяма лекота в работа, които само преди 5 години ще да бъдат немислими. Аз дори като се обърна назад, ако го бяхме откарали по стария начин, в момента сигурно щяхме да бъдем тотално разрушени, здравето тотално скапано, а сега съм на 50 години, пълен с енергия, по-здрав от всякога и взаимоотношението на съвсем различно ниво и всички сфери на живота са задвижени и то с лекота. Така че в момента това, което искаме да направим, това нещо, което вече споделихме с много клиенти, виждаме резултатите при тях многократно, как се умножават и увеличават своето удовлетворение, увеличават своята лекота и виждат как могат да постигнат трайни резултати, а не частични, краткосрочни резултати. И да постигаме резултати не с зор, защото това всички сме го пробвали, мисля, а с лекота.